Почти денонощие след кървавата стрелба в концертна зала в Подмосковието. Защо Владимир Путин намеси името на Украина в разследването на службите след секунди в новините? Вълна от съпричастност към принцесата на Уелс след публичното признание, че е диагностицирана с рак. Извън това, че от кралското семейство, първото, за което си помислих, са трите и малки деца. След публичния раздор – мълчание. Къде преговарят екипите на ГЕРБ, СДС и ППДБ? Знакови социалисти с остри критики към Корнелия Нинова поискаха извънреден конгрес на БСП. Кушии на много места в страната по случай конския Великден. Започват централните новини на Нова в събота. Здравейте! Русия скърби за жертвите на терористичния атентат в Москва. Броят на загиналите расте с всеки изминал час. Денонощие след смъртоносната стрелба в концертния център Крокус, властите съобщават за 133 загинали, 140 ранени, десетки от които в критично състояние. След издирване, Федералната служба за безопасност залови 4 души, смятани за извършители на атентата. Във видеообращение президентът Путин намеси името на Украина в терористичния акт. Украинците нарекоха тези изказвания абсурдни. Утрешният ден в Русия е обявен за ден на национален траур. Реакциите на случилото се сега от репортерите на Нова. Първо към нашия международен редактор Момчил Минков, който от вчера следи ситуацията в Москва. Момчиле, слушаме те. Добър вечер. Малко яснота донесе днешния ден по отношение кой извършил атентата и с каква цел. Първо Русия обяви, че е заловила извършителите и ги свърза с Украина. Киев каза, че руснаците лъжат и няма връзка между Украина и нападателите. Според руските медии, те са от Таджикистан, а във втори пореден ден терористите от Ислямска държава настояха, че те са организирали нападението и даже пуснаха снимка, на която няколко маскирани твърдят, че са истинските извършители. Вижте какво събрахме днес като информация. Владимир Путин се закани, че хората, стоящи зад атентата, ще си платят. Не спомена Ислямска държава и почти веднага започна да говори за Украина. И четиримата преки извършители, тези, които стреляха и убиваха хора, са намерени и задържани. Опитаха се да се скрият и се движиха към Украина, където по предварителни данни от украинска страна е бил подготвен прозорец за преминаване на държавната граница. За них с украинской стороны было подготовлено окно. Владимир Путин не обясни на какво се базират обвиненията му. В руските медии широко се показват снимки и клипове на хора, които приличат на азиатци. Твърди се, че са извършителите и дори показват пари, с които им платили. По езика им изглежда, че са от Таджикистан. Но вътрешният министър на Таджикистан оспори достоверността на клиповете. Според него, двама от посочените като извършители са в родината си от есента и няма как да са участвали в атентата в Москва. А Украина отново настоя, че няма общо с терористичния акт. Това естествено е поредната лъжа на руските специални служби. Тя няма нищо общо с реалността и не издържа елементарна проверка. Ислямска държава, която вчера пое отговорност за атентата, днес публикува снимка на мъжете, които казва, че са извършили нападението. Терористите отново посочиха себе си като автор на операцията. Вчера Съединените щати казаха, че също имат такива данни и са предупредили Русия. Само преди няколко дни в реч пред офицери от ФСБ, Владимир Путин директно отхвърли възможността заплахата да е реална. Напомням и за неотдавнашните, направо казано провокационни изявления на редица официални западни институции за възможни терористични актове в Русия. Всичко това напомня откровен шантаж и намерение да наплашат и дестабилизират нашето общество. Далеч от обвиненията и подозренията, хиляди хора в различни страни отдадоха почет на жертвите. Пред руските посолства бяха поднесени цветя, плюшени играчки и написани послания за кураж и съпричастност. Някои от оцелелите в нападението събраха смелост да се върнат с цветя на мястото на атаката.
вчера переживали, конечно. Много бяхме разстроени вчера. Върнахме се от дома. Имаше и линейка, дадоха ни успокоителни. Но когато затвориш очи, го виждаш. И когато останеш сам, го чуваш. Изказвам съболезнованията си. Това е тъга. Много-много плашещо. Да знаеш, че в Москва хора, които могат да извършат това, ходят по земята редом с теб. Наистина, много страшно. Към българския разказ за случващото се в Москва пред Нова говорят посланникът ни в Русия и един от нашите студенти там. У нас през целия ден вълната от съпричастност към близките на загиналите не спря пред руското посолство в София. Там сега е Иван Кънчев, който ще добави още към този разказ. Здравейте! 24 часа след атаката мерките в Москва все още са затегнати. Специални протоколи за сигурност са били активирани и на територията на нашата мисия. Българският посланник в Москва заяви пред Нова, че няма информация българи да са сред ранените или загиналите след атентата. Трябва да кажем обаче, че в Москва има немалък брой българи, които живеят. Част от тях са били буквално на километри от атентата. Това, което също можем да кажем, е, че днес тук в София дойдоха десетки, които запалиха свещ, оставиха цвете и сведоха глава в памет на жертвите. Още с нощи са предприети мерки, за да се защити посолството ни в Москва. В първите часове българите са останали на територията му. Видимо, поне обстановката по линия сигурността е спокойна, но с условие на засилени мерки от страна силовите структури, което е съвсем естествено. След новината, българският студент в Москва Тодор Ценов започва да проверява дали няма познати, които да са сред жертвите или пострадалите в комплекса Крокус Сити Хол. Започнах да чета местните телеграм канали за новини. Много бързо бяха задействани всички структури на Министерство на вътрешните работи. Народът, цялата столица беше в много кратко време успокоена. Нямаше толкова голямо напрежение. Руските медицински служби разпространиха пълен списък на настанените в болници. И по официалните канали няма информация за пострадали българи. До момента не е имало българин, който да се обърне за някакво съдействие във връзка с този терористичен акт. След стрелбата настъпва хаос, но по думите на Тодор Ценов ситуацията е овладяна бързо. В руските медии плъзна много информация, както правдива, така и лъжлива. Доколкото знам, извършителите на теракта са заловени. Мерките за сигурност остават, без големи струпвания и с повишено внимание. Отменят всякакви масови културни мероприятия, които бяха планирани в Москва и областта, включително концерти, музеи, изложби и така нататък. Повечето университети в столицата не работят днес. Някои университети са онлайн, а други са с засилена охрана. В София десетки се стекоха пред руското посолство, за да изразят съболезнованията си към близките на загиналите в атентата. Искахме просто да им засвидетелстваме някакви уважения, някакви, защото сигурно биха направили обратно, ако бяхме. Не са имали никакъв шанс да се защитат, да избягат екзекуция. За новините на Нова, Иван Кънчев. Позиция след случилото се изразиха редица политици и партийни централи у нас. Президентът Румен Радев заяви, че дълбоко съжалява за ужасното нападение и допълва, че страната ни винаги е осъждала всички форми на тероризъм и нападение срещу невинни цивилни. Изпълнителната власт в лицето на Министерския съвет също изрази съболезнования за случилото се. Категорично осъди тероризма и призова за разследване, което да изясни обстоятелствата, довели до извършване на нападението. Лидерът на ГЕРБ написа: няма цел, която оправдава подобно зверство. Терорът няма място никъде по света. Нито един човек не заслужава да преживее подобен ужас. Продължаваме промяната. Демократична България осъдиха убийството на мирни граждани и изразиха съпричастност с скръбта на близките на жертвите. И от ДПС заклеймиха масовото убийство на десетки невинни цивилни в Подмосковието и подчертаха, че борбата с тероризма изисква световната общност да обедини усилия. От БСП също осъдиха терористичното нападение, призоваха за сдържаност и избягване на действия, които биха довели до изпълнение на възможните цели на атентаторите, а именно рязко ескалиране на конфликта в Украина. Още по темата Русия след малко в новините.
Сега към другата водеща световна новина, вълна от съпричастност към Кейт Мидълтън след информацията, че е била диагностицирана с рак. В специално видеообращение вчера принцесата на Уелс съобщи за диагнозата си. Кореспондентът ни във Великобритания Поли Трифонова с обобщение на новината и реакциите до момента. Добър вечер! Десетки политици и общественици от цял свят изпратиха окуражаващи думи и пожелания за бързо възстановяване на принцесата на Уелс. Кейт разкри снощи, че е страда от онкологично заболяване, след като близо два месеца тя и двореца бяха подложени на безпрецедентен натиск да съобщят какво всъщност е нейното здравословно състояние. Причина за него беше претърпяна от Кейт стомашна операция в средата на януари, която обаче бе коментирана като несвързана с онкологично заболяване. Тя разкри снощи, че е научила, че в тялото има ракови клетки в края на февруари и по съвет на лекуващите я лекари веднага е започнала превантивна химиотерапия. Принцесата обаче не съобщи какъв е точно вида на онкологичното заболяване. По тази причина и най-добрите специалисти тук се въздържат от коментари и прогнози колко дълго би продължило нейното възстановяване. Британският крал Чарлз III, който също бе диагностициран с рак преди 6 седмици, поздрави своята снаха за куража да съобщи, че тежката си диагноза. Как други личности възприеха нейното решение, вижте. Пожелаваме излекуване и здраве на Кейт и семейството. Надяваме се, че ще могат да го постигнат в мир и уединение. Присъединяваме се към милиони по света в молитва за вашето пълно възстановяване, принцесо Кейт. В този труден период, през който преминавате, Брижит и аз ви желаем пълно възстановяване. Вашата сила и издържливост вдъхновяват всички нас. Имам чувството, че всички вдигат голям шум за всяко нещо. Телевизиите само това показват, откакто съм дошла. Нормално е да се притесняваме за Кейт и Чарлз, но също така заслужават личен живот и спокойствие. Не ме интересува какво е направила пресата или че Кейт е благородничка. Тя е майка и искам да се оправи, за да бъде тук за децата си. Мълчание от преговорните екипи на ГЕРБ СДС и ППДБ ще се гласува ли съставът на кабинета, предложен от Мария Габриел? Лаконичен коментар, че разговорите по темата са подновени, направи вчера Мария Габриел след гостуване в държавната телевизия. Мия Димитрова сега с информация за това, което се знае до момента. По темата, Мия, включваме те. Добър вечер, че разговор между първите две политически сили отново се води, потвърди вчера вице-премиера в оставка Мария Габриел. Но както първата част от преговорите, така и сега, каквото и да говорят ГЕРБ СДС и продължаваме промяната Демократична България, за сега остава само между тях и в тайна от медиите, защото със сигурност разговорите не се водят тук в официалните сгради в триъгълника на властта. Един от символите през днешния ден обаче, че двете формации се опитват да намерят общ език, беше това, че от продължаваме промяната изтеглиха участие на едно от важните си лица, Лена Бориславова, която трябваше да бъде в една от медиите у нас. Припомням ви и че към този момент продължава мандатът за кабинет да е в ръцете на ГЕРБ СДС, тъй като той все още не е гласуван от Народното събрание заради скандалът, който стана след обявяването на имена на министри, които обаче според ППДБ не са дали изричното си съгласие да бъдат представени от номинираната за Мария Габриел за част от кабинета. Това доведе и до техния отвод. И все пак, какво каза Мария Габриел, която беше единствената от снощи до днес за преговорите и какво следва, чуйте сега. Оставам отворена за разговори и искам да бъде също толкова ясно, че аз с всичките си действия до този момент съм дала ясна заявка да има шанс на преговори до последно. България в този момент има нужда от правителство. Разговорите като и в момента. Аз мисля, че за да си дадем шанс наистина да имаме преговори, които ще дадат стабилност на правителството с ясни заявки и за реформи, и за отстъп, и за защита на приоритети, и да има механизъм за вземане на решение, и да е споделена отговорността, и да се чувстват двете коалиции равнопоставени. Не бива в този момент да говорим за детайлите, които биха могли да ни отклонят от голямата цел. Социалисти от цялата страна се събраха в София, за да обсъдят проблемите пред левицата и да поискат извънреден конгрес на БСП и смяната на Корнелия Нинова.
Те създадоха движение Бузулджанци, чиято цел е да обедини лявото и да върне БСП в челните места на политиката. Още за него ще ни каже Благой Цицелков. Благо, добър вечер. Добър вечер. Всъщност никой от ръководството тук на Позитано 20 не дойде на срещата в Националната дворец на културата, където се събраха стотици знакови лица на Българската социалистическа партия. От БСП София, които организираха събирането, увериха, че са поканили абсолютно всеки. И накрая залата се оказа тясна за всички дошли. Отличи се това, че зад събитието, което беше озаглавено за бъдещето на БСП и лявото, застанаха всички лидери на БСП след Жан Виденов и преди Корнелия Нинова. Лидерът на столичните социалисти Иван Таков обяви създаването на движение Бузулджанци и негова цел ще бъде да бъдат възстановени структурите на партията, да се върне доверието и избирателите. Иска се и извънредно провеждане на 50-я конгрес на БСП максимално скоро още. Целта – партията да се върне, избирателите и структурите, както ви казах, или с други думи – БСП без Корнелия Нинова. Георги Първанов и Сергей Станишев застанаха рамо до рамо. Бившите председатели на партията говориха за нуждата от обединено ляво. Защото мисля, че всички идваме с едно общо усещане на голяма тревога за това какво е доверието в БСП. Последните години се води една перманентна гражданска война. И тя инициира от ръководството, за съжаление. Правят се чистки в структурите. Аз виждам необходимост от дълбок процес на промени. И идейни, и организационни. Разбира се, сигурно ще трябва да се промени и ръководството. Зад срещата застана и друг бивш председател на партията, Михаил Миков, който не беше в залата по лични причини, но изпрати писмо за подкрепа. В залата се отличиха още знакови лица, като Георги Пирински, Валери Жаблянов, Майя Манолова, Петър Мотавчиев, Кирил Добрев. Обидни са думите на ръководството на БСП, в което казва, че тук са събрали някакви бизнес крила. Този ред на мисли работи директно за господин Борисов, защото Борисов не се е чувствал никога толкова комфортно, колкото сега. Председателя на столичните социалисти Иван Таков обяви, че се създава вътрешно партийно движение Бузулджанци, което иска извънреден конгрес на БСП, за да се възстановят структурите на столетницата. Стана ясно, че една трета от състава на Националния съвет на БСП иска ново ръководство. Така или иначе, неминуемо ще има нов председател на БСП. Въпросът е наистина да се влее нова енергия, нови идеи, да се върнем, разбира се, към нашите изконни ценности. Дълго изказване от трибуната имаше Ивания Григорова, която не е член на БСП, но стигна до балотаж на изборите в София именно заради широко ляво обединение, което застана зад нея. За новините на Нова, Благой Цицелков. Протестно автошествие блокира движението в Старозагорско. Организатори на събитието са енергетици и миньори от комплекса Марица-Исток. Те настояват да бъде съхранен възможно най-дълго въглешния комплекс. Очакват разговори с политици и управляващи и обмислят да пренесат протеста си в столицата. Протестното автошествие е третото поред за миньори и енергетици. Ако не бъдем чути, ще постъпим към крайни мерки. Може би следващото ще е в София. А исканията са за запазване възможно най-дълго работата на комплекса Марица-Исток, който заради европейски изисквания трябва да прекрати плавно дейността на въглишните централи. Ние не сме против иновациите, но не може днеска за утре да се затварят обекти, така енергетиката страда, в това отношение и цели градове, цели семейства. Тът, във всяко семейство има по един да работи в рудниците. Ако затворят, какво ще правят? Ще пасем овце? За 1,5 млрд. Ние сме готови да продадем една от оставащи индустрии в България. Това е българска енергетика. Протестиращите твърдят, че в Маришкият басейн има въглища за поне още 40 години. Сред исканията им България да изгради завод за улавяне на въглеродните емисии и пресмятат, че спирането на тецовете ще се отрази на българската икономика. Най-вероятно до оскъпяване на тока на битовия потребител и оттам нататък ще скочат всички други сметки, най-вероятно и хляба ще ни скочи. Ако исканията им не бъдат чути, заплашват да ги поставят отново този път директно пред погледа на самите политици на жълтите павета. Старите врати на София.
От няколко седмици стартира инициатива, свързана с опазването на исторически врати в централната част на столицата. Кои са авторите на идеята и какво ги е вдъхновило, разказва нашия стажант-рапортер Катерина Гранчарова. Невероятни истории за къщи и хората живели в тях. Разказват ги авторите на проект за изучаване и опазване на старинни сгради в София. Акцентът е в витражите и орнаментиката на вратите. Ние не трябва да допускаме тези елементи да изчезват. Това е културното наследство. То не е само архитектура, то е култура. Без култура ние нямаме бъдеще. За да провокират внимание и интерес, авторите на проекта са изработили плакат с 79 фотографии на врати. Опазването на такова културно наследство е практика в чужбина. Ние искаме да запазим духът на стария град и тази история, защото никой сега няма да построи тези врати. Мирослав Каремов и съпругата му решили да тръгнат на лов за врати в централната част на София и заснели голяма част от тях. И то се оказа приключение, просто те липсваха и то... Липсваха на сгради, които са културни паметници на архитектурата, включително нашата, в която живеем, съседната и тук сградата на направление на архитектурата, Министерски съвет и така нататък. Обаче все пак попадахме на хубави врати. Сега този проект не беше замислен с някаква комерциална цел или дори и да бъде публичен като такъв, просто за, така, изцяло за лична страст и употреба беше. Всъщност вратите са част от цялата архитектура на къщата. Тя не може да съществува без тях. Вратите и къщите са част от средата, в която живеем. Това е оставено от нашите предци и ние трябва да го пазим, призовават авторите на проекта. Ние се намираме в стария център на София. Ако погледнем картата от 900-та година и 910-та година, всъщност това е бил истинският център на София. Трябва центъра на София да изглежда като всеки един друг град. Не е вярно, че София няма своя стар град. Не е вярно, че София няма своя стар център. Авторите на проекта ще използват социалните мрежи, за да споделят и разкажат истории, скрити зад тези врати. С конни надбягвания на много места в страната България отбеляза днешния Тодоров ден. Стотици се включиха в традиционните кошии, а наред с тях в различните региони бяха изпълнени и обичаите традиционни за деня. Още за празника от Антон Чавдаров. В разложкото село Бачево Тодоров ден е предвестникът на пролетта. Ден, в който конските сили се показват нагледно. О, страхотно! Много е хубаво, мен много ми харесва. Е, като дойде Тодоров ден, има тръпка просто. Празник на пролетта и новото начало. Захранваме първо с хляба, да бъда здрави. Тъй като е конския Великден, минава и с великденско яйце, което трябва да мине на челото на кончето за здраве с червено яйце. В Бачево в почти всяка къща има кон. Местните обожават животните и цялото им ежедневие е свързано с тях. Някога в първото българско царство това е бил деня, на който са се преглеждали бойните табуни коне. Очевидно от тогава е останала тази традиция. От Бургас пък, където Тодоров ден отбелязаха с конни надскачания, дойде друга трактовка на празника. Погрешно било той да се нарича конски Великден. За мен конски Великден е погрешно именование. Това е празник не на конете, това е празник на това, на това стъпало, което е позволило на българския народ да стъпи на него и да се повдигне и да стане народ, дето е наричан българ. Това е Мгоря. Тя се състезава от много време и е доста добра, спокойна. Най-важното е да си имаме доверие. А на конната база в старозагорското село Змеево, лекоатлетът-ветеран Николай Трънков се изправи срещу състезателния кон Йонас в едно смело изпитание за човешките възможности. Не описувам. Това е просто нещо, което никой не е правил преди мене и се радвам, че го направих и се представих много достойно. За новините на Нова, Антон Чавдаров. Такива бяха новините в селото. Благодарим ви, че ги научихте от нас. Сега по нова следва анализът на руската емиграция за събитията и ролята на Владимир Путин в тях. Довиждане!